Като един морски град няма как да не обръщаме внимание на водите, на солените, на сладките. В течение на времето Бургас се утвърждава като един център, в който все повече се обръща внимание на тези направления. Ние имаме прекрасни специалисти в областта на пречистване на водите, химични технологии. Може би ще пропусна някой от тях, заради това ще спра да ги изброявам, но прекрасни специалисти, с които може да се работи истинска наука и наистина приложение, как тази наука може да помогне на обществото. Искам да благодаря специално на госпожа Василева и на нашите партньори, които са от София, от различните университети, и да кажа, че ние вече имаме 4 или 5 големи проекта с сериозно финансиране в тази област и се надявам все повече те да се увеличават, така че наистина да може да се използва научния потенциал на Бургаския държавен университет. Благодаря ви за присъствието.